тържество нашият най-малък ученик, Викомата Никола, ще каже вече от стихотворението "Аз съм българче" и много помоля да повтаряте след него с всяка строфа. Започваме. Аз съм българче. Аз съм българче. Обичам нашите планини зелени. Обичам нашите планини зелени. Българин да се нарича. Българин да се нарича. Първа радост е за мен. Първа радост е за мен. Браво! Скъпи гости, родители, ученици и приятели! Благодарим на всички вас, които по случай националния празник на България се отзовахте на поканата ни и сте готови да поемете подадената от нас ръка и заедно да направим една необикновена разходка из фолклорните области на родината ни. Гости на днешния празник са господин Любомир Георгиев от посолство на Република България в Република, господин Йоанис Мавридис, президент на ЮНЕСКО за групата Пирея и острови, отец Стефан, господин Генчо Банев, преподавател в Атинския университет, представители от дружеството на българи град Пелопонез, град Патра, представители от Сдружение на българите на остров Крит, Гръцко-българско сдружение за култура Паисий Хилендарски, Евгения Барбадяни, съветник на областното управление Атика, Българско неделно училище АБВ Учебна академия и Гръцко-българско сдружение за култура. Давам думата на господин Любомир Георгиев, завеждащ консулска служба на посолството в град Атина, за приветствие на националния празник на България. Чек. На българските неделни училища в Гърция. Драги учители, ученици, родители и гости. За мен е удоволствие да присъствам на тържеството за отбелязване на 140-та годишнина от освобождението на България от Османско владичество и от името на посолството на Република България в Гърция да поздравя по случай националния празник. 3 март 1878 година е първата от трите големи дати в новата българска история, заедно с 6 септември 1885 и 22 септември 1908 година отбелязват освобождението, съединението и обявяване на независимостта на българската държава. На тази паметна дата преди 145 години е подписан Сан-Стефанския мирен договор, с който се слага край на вековното робство и България отново взема своето място на европейската политическа карта. Това е апогея на вековната борба за независимост и самостоятелно развитие на българската държава. Това е победата на нескромимият и свободолюбив български дух. 3 март е повод да си спомним и да се преклоним дълбоко
пред паметта на героите, отдали живота си за свободата на Отечеството. Скъпи домакини, искам да ви изкажа специалната си благодарност за това, че организирате това голямо тържество, за да представите заедно необятното богатство на нашия фолклор, за да прозвучи красотата на българската музика и родната ни реч. Събития като днешното тържество ни обединяват, помагат ни да се променим и развием нашата идентичност, да възпитаваме младите поколения в дух на родолюбие и патриотична гордост. Нека бъдем достойни потомци на българските герои. Нека обичаме България и вярваме в нейното бъдеще. Честит национален празник! Дами и господа, по случай 3 март, Културно-просветно дружество Будители получи поздравителен адрес от госпожа Райна Мъжукова, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция за българите в чужбина, която отбелязва, че това е ден за дълбок поклон пред себеотрицанието и пред несломимия български дух, пред славните български опълченци, за които свободата на Отечеството винаги е била над всичко. За техния подвиг сега ще ни напомнят малките възпитаници на Българско неделно училище АБВ учебна академия. О, Шипка, 3 дена младите дружини, как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път. Късти ордила за поурвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури поди бури, рояк след рояк. Три дни вече се бият, но помощ не иде. Три дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взори, надежда не види. И братските орли не върчат към тях. Нищо, те се пак научат без страх. Щом буря захваща. Помня този ден, бурен шуми и препраща. Славата му дивна, като някой егън, от турба на урва и от век на век. Вятърът вечерен ми на
президента на Република България, госпожа Илияна Йотова, се обръща към всички вас тук, присъстващи, и заявява в писмото си. Уважаема госпожо Ничева, искрено поздравявам културно-просветно дружество Будители за родолюбивата идея да съберете в Атина възпитаниците на всички наши съботно-неделни училища в Гърция и да им разкажете приказката за България. Положили сте завидни усилия да съберете в един красив спектакъл фолклорното богатство на нашето отечество и тази приказка за България заслужава да бъде видяна от повече млади българи по света. Нека старинните предания, песните и танците, с цялото им разнообразие и великолепие, да вдъхнат сили и обич на вашите възпитаници, на ентусиазираните им родители и на цялата публика. Убедена съм, че българския празник в гръцката столица Атина по случай 3 март ще бъде незабравим. Нека през цялата 2023 година мелодиите и сюжетите от приказката за България да топнат като искри сърцата на децата, пък и на възрастните. Нека в сърцата на мало и голямо да е жив и да планти огънят на онази любов към родината, която ни свързва независимо от разстоянията. Пожелавам на всички българи, дошли днес в театъра Арго в Атина, да бъдат здрави и с успешните си дела да бъдат верни на България и на славните й традиции. Честит празник, 3 март. Илияна Йотова, президент на Република България. А ето и част от приказката за България на едно от децата от училището в град Патра. Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че от Кремък твоят стар Балкан. Какво че биха вълци и цакали из твоите полета и гори? Шумец, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. Земя като една човешка длан, но щупи се в тази длан сурова стакана с византийската отрова и кървавия турски ятаган. Търговци на тютюн и кръв човешка продаваха на дребно твоята пръст, но паднаха по теб с прещупен кръст, че беше малка ти, но беше тежка. И стана чудо, смеето смех поправ, усмихнаха се чердакли и къщи, и заплющаха знамена могъщи, и път си сир, радостен и прав. Сега цъфтиш на бълбът черножема под ласкавите български ръце, дъхти на здравец в твоето лице, и нова песен вятърът подема. Земя като една човешка длан, но ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм пияна. Наистина, помислете си, колко често напоследък имахте възможност да посетите страната. Аз лично от 3-4 години съм си ходил в България. Сестра ми, която е родена тук и на 7 години и половина, успе да не ходи в България. Колко места посетихте? За колко време? На колко забележителности успяхте да заведете децата си? За колко дни се порадвахте на приятели, любими, близки, родители, а те на вас? За колко дни децата ви успяха да се стоплят в прегръдките на закупнените за тях баба, дядо, близки? Корените ни. Забързани в ежедневието му, все повече се отдалечаваме от корените ни. Като листа се разпиляваме и все по-рядко и трудно се връщаме при тях. Според нас, за един такъв светъл, национален и велик празник, като днешния, не е нужно, по-скоро не можем да го извинете, не е задължително да го отбелязваме само с патриотични песни, стихотворения, възрожденски песни. Нужно е да я опознаем, да я обикнем и чрез самобитния фолклор поддържа от духа и самобитността българска. Деца, от публиката да отговарят. Вие, как се шушнете, искате ли да ни разкажете?
Кога за последен път бяхте в България? Какво ви впечатли? Какво видяхте? Елате! Кажете ми. 5 години бях ходил в България. От 5 години бях ходил в България. Даже често бях на посещение на братата си. Въпреки, че българското неделно училище не спира да ми разказва за хубостта и необикновената й мощ. Докато последния ни разговор с баба и дядо по скайп, добре, че го има, защото нито и тя нямаше да го знаваме. Баба не издържа и се разплака. Ние с сестра ми също. Та мама и тата се видяха в чуждо и решиха да ни спратят по тях през лятната ваканция. Беше най-незабравимото и необикновено лято. Беше приказка богата и поучителна, разказана накратко и се запаметила за винаги в сърцата и умовете ми. Искате ли да ми разкажете тази приказка? Да я споделим с публиката? Вие искате ли? Да! Съгласни ли сте, деца? Хайде, изгаряме търпение. Всичко започна така. Там да ни изгориш паницата за децата. Тези две ръце, те ли всичко ще правят, е? Айде се вземи се. Могат. Децата! Къде сте? Дядо го Сега да ви погледна. Виж колко са порасна. Вижте, ги са по-хубави. Не ви изпратят миналата година. Баба и дядо с една и съща рокля. Как сте, моите деца? Как сте? Как прекарахте? Как ми напътуването? Оставайте бързо оставайте саката. Хайде ръцете. Хайде ръцете. За чешмичките. Да си хапнете вкусни гости. Сядайте на масата да ви сложат домашните пички на баба и месите леце. Лека, полетичка. Ще се задавите. Лека, бе. Хайде сега да ви разкажа. Я ще се караме на пътуването. Дълъг беше пътя дядо, мина бързо. Бабо, приближавайки да чуме музика. Много хубава. Откъде е? Нали знаете, че нашето село се намира в Пиринския край. А тук, в областта Пледева, всяка година се провежда събор на народното творчество Пирин Пее. И какво става там? Ансамбли, танцори, певци представят фолклорното наследство на Пиринската област. Може да се заведете да видим? Не стига. Не! Рече го сторено. Ние на внуци хартир не кършим. Само да ли? Хайде да вървим. Ето ми Пиринската област. Да видим какво ще ви разкажа за нея. Много неща могат да се разкажат. Пирине, зели обащинска, запей ми песна хайдушка за тия смели войводи, с тия 4 юнашки. Пиринска област. Земя, изпълнена с загадки, легенди и неотразима хубост. Веднъж докоснал се до красотата и историята й, човек трудно се откъсва от нея и яската на спомените си турдее жив. Синьото на планинските езера, зеленината на Пирин, гордият полет на орлите, нежността на Егилвайза,
са картини, които те карат да се чувстваш горд, че си част от тях. Отдаде ли се възможност да посетиш този район? Непременно посети Мелник и Банско. Поседни в една от витозите ни, пини руйно червено мелнишко вино, похапи вкусна банска каварма и ще потопиш в автентичната атмосфера на този район. Посети Сандански и Благоевград. Топлите минерални извори, зеленината и чистотата ще стопли душите ти и ще ти излекува от много болести. Рилският манастир и пещерата на свети Иван Рилски над манастира Сперино, места, където вярата те спохожда, независимо дали си вярваш. Много и много може да се разкаже за този край. Но все ще е недостатъчно. Запомни още, Чедо, че това е край, родил и отгледал много велики личности, като Паисий Хилендарски, Неофит Рилски, Гоце Делчев, Яне Сандански, Никола Вапцаров, Христос Мирненски, Димитър Тарев и още много, много други. Фолклорът на тази област чуден и самобитен разнася славата на страната ни далеч зад границите ни. Горда съм, че съм потомка на този приказен край. Как сега да се насладим на чудните пирински танци?
да научите. Честна ви фантазията. Знаете ли колко области в България? Не. Колко съм бил? 7 фолклорни области има в България. Освен Пиринската, колко фолклорни области има тази? 7 така. Пърка нещо да говорите, нещо са говорите, казвай да е сигурно ще изкажа. Я казвайте, бързо. Слушаме. Много ви се молим. Ще ви покажете ли я? Какво да правим, бабо? Един път на 5 години дошли внуците ни. Хай, тук и ние отдавна не сме пътували, дядо. Нека да им покажем и останалите фолклорни области. Речено, сторено, това ще направим. 7 дена ще бъдете тук, 7 фолклорни области ще посетим. Знаете ли коя е следващата? Следващата фолклорна област, която ще посетим, е Родопската област и нейният фолклор. Сега обаче бързо да гледаме, защото утре рано ще стане. Да. Очакайте, молите днес. Искате ли преди това да ви разкажа една приказка? Да! Добре, чуйте приказката за мързеливата Богданка. Дума ми лила гайдаря, да стана да му пристана. Бре, мене ме мързи да стана. Къщата да си помета, камо ли да му пристана. Каква ли мама си стана? Като ме мързи да стана. Вечер ме пия да ляга и сутрин ме рита да стана. Богданче, хайде мамо, че не идва световници. Извалила с майка си бащата да искат. Най-накрая да се домим, че толкова са жени и никой не ще да те вземе. Мъжа, ела, световници не идва. Наша Богданка е галена. Тя нищо не знае да работи. На мен не ми харесва. Искам да. У нас никого не кара да работи. Който иска да работи, работи. Който не иска, така се. Що ме каза да го любя. Само се грижете за нея. Да ни едничка. На мен не ми харесва. Искам да. Не се тревожете, сватове. Като писане не че ще я гледаме. Взехте Богданче, взехте. Майка сега да тръгне. Желая ви, сватове. Здраве се станете. Мамо, тате, скоро дайте да ни навестите. Аз работа не подхващам. Изпохабил хубавите ми ръчи. Хайде, сине. Хайде, сине. Хайде, сине, да оставате жените да занимават с домакинството. Всички се заловили за работа.
Невястата седяла пременена и нищичко не подхващала. Върнали се от работа. Седнали на трапезата. Невестата чакала да я поканят. Другата снаха донесла гостите, сложила пред свекъра голяма пита хляб. Той взел питката и я разчупил на толкова парчета, колкото души били на трапезата. А на невястата? Тя не идва. Който не работи, не трябва да яде. Когато се нахранили, всички легнали, когато се нахранили, всички послали леглата си и скоро заспали. Танка станала тихичко, измила си очите и се разшетала. Много шетала. Изметох двора, почистих къщата и сложих трапеза. Скоро се разсъмнало. Станали другите, приправи си завивките и, невярващи на очите си, се събрали около софрата. Старецът Богданка донесла питата, която била приготвила, поставила я пред стареца, пред свекъра, а той я разчупил и казал: Ти, невясто, днес работи най-много от всички. Ето и на тебе най-голямото парче от питата. Чувам тропот на коне. Садовете ми идват на гости.